Здравейте, прекрасни дами! Вие сте с подкаст за жената. А с вас е Анжела, международен женски коуч и основател на бранд за жената. В днешният подкаст ще засегна темата за новото в живота или с други думи. Включи се в живота. Колко от вас наистина са изключени? Изключени от живота в новото време. Или изобщо сте изключени от живота. Когато чувате думичката «включвам», с какво свързвате? А изключвам? Вярвам, че днешната среща ще ви даде малко по-интересен поглед върху начина, по който живеете. Готови ли сте за това предизвикателство? Във вас носите толкова много информация. 3 милиарда химически съединения заедно работят, за да сътворят вашата реалност. Знаете ли това? И когато вие не си сбъдвате мечтите, не реализирате този вътрешен потенциал с всичките таланти, с тази уникална автентична информация, която се намира единствено и само във вашето тяло. Сякаш вие сте изключени от живота в новото време. Задайте си въпроса, при наличие на толкова много образования, толкова години живот, 20, 30, 40, 60, 70, 100. Всеки ще открие себе си във възрастта, която посочва. Или в този диапазон между 20 и 100. Без значение тези образования, които имате, опит, успехи, неуспехи. Осъзнавате ли каква цифра ви споделям днес? 3 милиарда химически съединения. И вие казвате, че искате още. Че живота в новото време е утопия. Че животът в новото време е само за просветените. Само за избраните. Вие, които сте носители на това богатство, милиардери в тела, които непрекъснато се оплаквате как това не е наред. Това не е добре. Защо просто не кажете, че искате да се включите в живота? Вместо да се изключвате от живота. Оказва се, че хората, които изглежда, че са включени в живота, живеят като изключени. Защо го казвам? Защото животът не е само това да ходите на работа, да плащате сметки и да оцелявате. Това е гаранция, че вие сте частично в живота. Не сте се включили пълноценно в живота. Защото един истински пълноценен човек не е само, че казва стоп на
онова, което го спира да живее, което му спира изобщо, както се казва, въздуха да твори. Казва стоп на онова, което е в подсъзнанието, свързано с изключване от живота, с края. Истински пълноценният човек се включва в живота. Не случайно в цифровата система имаме единица. И тези 3 милиарда химически съединения се разпределят във вашето ДНК, като започват от тази единица. Онова, което ние наричаме триизмерно ДНК в физическо тяло. Всичките цифри, които ще изброим след единицата, си имат своята стойност, но никога само едно число или само една цифра в случая не живее сама за себе си. Тоест, винаги се комбинира с друга. И така, мили хора, ако вие искате да се включите в живота, е време да се научите да се комбинирате с хората, да се комбинирате с ресурсите, съдържащи се вътре във вас, и да светнете лампата на нов етап от вашия живот. И просто да кажете, че сте в живота. Много от вас може да не разберат мъдростта, която се крие за тези 3 милиарда химически съединения в тялото, но ако искате да ви бъде още по-дълбоко изяснено, се погледнете днес и вижте дали живеете живот различен от това, за което сте мечтали. И ако е така, значи сте изключени от живота в новото. Ако вие живеете живота на вашите вътрешни копнежи, ви гарантирам, че ще боравите умело не само с цифрите и не само с информацията в тялото, но ще умеете да правите регенериращи промени вътре във вас и след това във външната реалност. А от това следва, че вие ще живеете живота на вашите мечти. Това пък ще ви показва, че сте включени в живота. Напълно, цялостно, завършено и мъдро. Защо? Защото ще използвате единицата новото с комбинация с хората около себе си. И то в синхрон. Ако искате да разберете повече за вашият свят отвътре, не отвътре, да подсилите ресурсите си и да осъзнаете колко множество възможности имате за успех, ви каня да се присъедините към новия ми уникален и единствен по рода си курс – Древните кодове. Портал към новата реалност. Благодаря за вашето внимание и не забравяйте, включете се в живота.